Представяме ви пролетно-лятното работно яке Emerton Blue в кралско син цвят. Това яке има висока плътност на материята – 260 грама на квадратен метър. Освен това има подсилени части 600D полиестер. Якето е ветрозащитно и е направено от памук полиестер. Към него може да добавим полугащ резон от същата серия. Той разполага с множество различни по големина и обем джобове. През рамките се регулират. Отново разполагаме с подсилени части. Материята е памук полиестер, 65% полиестер, 35% памук. Освен това предлагаме дълги работни панталони Emerton Blue. Отново в кралско син цвят, много добре могат да се комплектоват. Къси работни панталони също са включени в комплекта. Както виждате на снимките, джобовете са най-различни и по големина, и по обем. Освен кралско синия цвят, от серията Emerton може да предложим и няколко други цветове. Това са червено, тъмно-сиво и бяло. Тези три цвята ги показваме в различни видеа. Линковете към продуктите може да намерите в описанието на това видео.